Hey guys! Днес реших да направя едно видео, което така малко включва психология, разчитане на хората. Също така отново така съвети, типс за това как да се вкараме в някакъв разговор. Ще започна с това. Ще започнем с small talk и ще започнем как да влезем в един разговор на живо говорим. Не говорим чат и такива неща. Изключвам тези, защото според мен не са много правилни. Просто има много неща, които на чат се случват по един начин, в реалността по друг. Затова днес ще засегнем това. А именно говоренето тет-а-тет, очи в очи. Сега, нещо, което на мен много ми така прави впечатление, е, че хората забравят да слушат. Затова, че всъщност много хора си мислят първо, какво да кажа, но забравят, че всъщност не е чак толкова важно какво точно ще кажеш. Важното е дали ще слушаш след това. И всъщност, заради това и на много семинари, които съм бил на бизнес семинари и на семинари, които са за кариерно развитие и за личностно развитие, съм слушал такива неща и напоследък сега се замислих и си казвам, да, наистина слушането е много важно. Затова първа точка, първото най-важно нещо. Слушайте. Ама наистина слушайте. Или изглеждайте така, сякаш слушате, което значи да кимате, но не само да кимате и да казвате Ами, ако наистина слушате, ще добавяте и още нещо. Примерно да кажем, ще ви дам много добър пример. Момичетата всъщност, дори да заговорите едно, което и да е момиче, или някоя приятелка, която имате покрай вас, гледайте какво се случва, когато започне да говори за ежедневие или да се оплаква за нещо. Главно те се оплакват. Не си мислете, че това значи, че вие трябва да оправите по някакъв начин нещата. Просто жените са така. Те трябва да се оплашат за нещо, защото по този начин те отпускат. Okay? Те разпускат по този начин. Съответно, когато тя говори за нещо, което например да кажем, ами с маникюра ми не беше хубав, она не го направи както трябва, излязох, беше ми много топло, боли ме корема, циклуса и така нататък. Тези неща са нещо нормално. В по-голямата част от случаите, ако имате гадже или сте имали гадже или ако въобще като цяло сте контактували с момичета, ще разберете, че доста голяма част, не всички, в началото на разговора започват първо да се оплакват от нещо, вместо да се похвалят за нещо. Просто ако имат с какво наистина да се похвалят обаче, го казват веднага. Обикновено много екзалтирани. При мъжете е различно. При момчетата ние сме брат, какво става? Примерно да кажем, ако се срещаме, говорим за някоя, която сме били с нея, ебали, ебах, ебало. Това е горе-долу. Но истината е, че когато при момчетата, понеже ние сме момчетата не изразяваме веднага емоциите си относно дадено нещо, аз лично познавам и имам приятел, тук от квартала, който също е като някои момичета, веднага почва да се оплаква. Днеска това се случи, на работа беха какво си и що си. Лично за мен имам чувство, че 90% от случаите аз съм човек, който много предразполага към това хората да му се оплакват. Не знам дали е защото се занимавам все още и с медицина, но някакси хората идват при мен и веднага почват да си изкарват онова, от което се оплакват. Говорим за хората, които главно са нови хора, не говоря за те, които са ми познати, изключение на това моят приятел. И съответно реших, че чудих се защо не ми върви с някои хора, защо не мога да водим смислени разговори. И разбрах, че защото не слушам и след това да отговарям риториално, съответно напълно рационално, вместо емоционално, на техните не само въпроси, но това, което ми казват. Затова първото нещо, слушайте много. Ще разберете много за този човек всъщност. И един така по-дарк или така по-тъмна психология, по този начин, ако имате някой враг или някой, който в момента не искате не да му направите нещо, но съответно за да научите нещо повече за този човек, слушайте. И това може да ви изиграе много добра много добър коз да е за това, когато в последствие нещо се опита той да ви направи, вие ще имате възможността
да знаете някаква информация, която е доста важна за него и по този начин да го компрометирате. Тъй, че това е другото, което е доста интересно. Второто нещо, което може би е важно за един разговор, това е очния контакт и езика на тялото. Може би те ще ги слеме в една точка. Очния контакт и езика на тялото. В живия разговор, тет-а-тет, за мен винаги е било най-трудно очния контакт. По-късно, срещайки се с повече хора, някои момичета обичат много очния контакт всъщност. Но някои момичета, но главно по-голямата част обичат очния контакт. Просто защото като цяло всеки човек, който трябва да му предлагаш нещо и да му говориш за нещо, трябва да има очен контакт. Ето както аз сега се опитвам да гледам в камерата, макар че честно казано тук е много странно на телефона и не бих ви казал, че... Но ето сега ако гледам към камерата е много странно, защото пък не мога да се виждам как изглеждам тук в страни. Затова това не е добър пример за камерата. За камерата е малко подобно е, но в истинския живот имаме две очи. Говорех за очния контакт. Много по-различно от камера всъщност. И за мен е винаги било много трудно. Сега напоследък почнах да се уча с времето да поддържам очен контакт с хората, с които говоря. Особено в бизнес също, в бизнес среда, но истината е, че от това, което съм чувал като съвет е не да се буквално да го гледаш така и да се втренчиш супер много за дълго време в очите му, това ще бъде много кринч наистина. Но това, което бих казал, че трябва да направи, е по-скоро да се опитаме да го гледаме за известно време, примерно до 5 секунди, след това се връщаш малко по-нагоре към вежите му или някой друг час, после пак го гледаш. Идеята тук е, че между 5-15 секунди, там някъде. Не бих казал, че има точен интервал, но гледайте да не е твърде много. Просто когато говорите нещо към някого и сте много сериозен, гледайте го в очите или към веждите или някаква част, която е в ето този периметър, за да може да разбере, че наистина се говори за него, става по-различно. Относно тялото, когато говорим за флирт, бих казал, че трябва да има докосване. Например, за да покажеш, че някой го харесваш, обикновено ти понякога леко го докосваш, примерно по рамото по този начин. Нали, специално за момичета не съм се замислял, но когато се шегувате за нещо и когато се смеете и я пипнеш примерно за рамото, това може би, да, до някъде е знак на контакт. Ако тя не се отдръпне или не стане гадно, значи е окей. Съответно, същото се отнася и обратното. Разбира се, в допустимите граници. Не бих казал, че трябва да е само... Нали, в смисъл, ако има някъде пипане под кръста в това положение, след като, в смисъл, все пак сте първа среща или първо запознанство с този човек, това ще бъде малко странно, бих казал, доста нетрадиционално. Може би ще се случи в дискотеките, и то се е случвало в дискотека, но когато говориме да излезете с някого на среща, това ще бъде супер кринч. В дискотека може би да, но в дискотеките знаем, че има алкохол, знаем, че има много така, как да го кажа, разкрепостеност. Алкохол или някога и други субстанции, те ви отключват, много по-отворен ставате и съответно действително е там вече напълно интуитивно. Но в случая, когато аз съм си писал с момичето, говорили сме се за различни тематики, или малко, колко да се запознаеме, не говорим за чак големи тематики. И след това излизаме на първа среща и тогава всъщност почваме си говорим по-обстойно, почва да се насъбира някаква информация и за мен, и за нея, и аз почвам да разбирам кои части от тази информация ми трябват, кои не. Нали? Но същевременно най-вече слушам активно и през времето, в което мога да се намеся, вкарвам някаква шега. Лек шега, която е много така
повърхностна. Не е нужно да имаш някакъв допълнителен контекст за нея. Така, другото, което ми хрумна и което ми беше интересно много, ще дам пример. Ако, да кажем, момичето е застанало към стена и ви гледа с полуусмивка или в някакво такова състояние, където е така, някакси гледа на някъде другаде. Не, гледа към вас, но след това гледа на някъде другаде и, нали, в смисъл е с гръб към стената. Най-вероятно иска да избяга, защото това с гръб към стена, знаете, показва, че някакси искам да избягам от ситуацията, не искам да ме заговаряш. Не е добър знак като цяло. Като цяло това с body language е много странно, всеки има различен инстинкт и може различно да го възприеме нещата. Просто по-голямата си част, повечето хора, които контактуват с много хора, знаят какво е. Но аз говоря за тези, които имат по-голяма трудност, защото аз имах така. И затова правя това видео всъщност. Понеже имах и някои така познати, които даже имаха доста голям страх от говорене с хора. И наистина не можеха да разчитат тези знаци. В смисъл, за някои хора те са просто логични, но за тях нямат нищо общо и не могат да ги разберат тези знаци. И заради това всъщност правих това видео. Така, следващото, третото нещо, тонът на гласа. Ако най-вероятно сте чували, в интернет имаше наскоро в една такава в Инстаграм една страница, която беше за факти. Тя все още я има, но просто почна малко да вкарва факти, които да са смесени заедно с някаква информация за някаква реклама и просто почна малко да ми идва в повече. Мисля, че вече се досеща за коя страница говоря, но същата тази страница. Вътре имаше един интересен психологически факт, че когато някой те харесва, обикновено почва неговия тон да става малко по-висок, когато говори. Тук обичайно имаме два типа. При мъжа обикновено тонът трябва да седи по-дебел глас, нали, ето така, по-дебел, как да го кажа, като един вид. Трябва да е съпоставен с като тежкарство, нещо от този сорт. В смисъл да е като самочувствие. Ето виждате ли как се промени изведнъж гласа ми, защото използвам диафрагмата, използвам усещането на гласа всъщност идва от тук, от гърдите, на този тип глас, по-дълбокия, по-дебелия глас. Да. Този глас специално се тренира по този начин. Трябва да намериш първо в басовите си нотки и после да го контролираш чрез диафрагмата. Този глас, както виждате, е много по-спокоен от този забързания, който преди малко говорех. Съответно, да. Ето така, ако говори един мъж, по-спокойно, нали, някакси не е обвързващо, стресиращо, това е хубаво. Не само за мъжа, но и като цяло. В смисъл, не само в ситуация между мъж и жена, но и като цяло. Сега, относно момичетата, наистина има нещо такова, сякаш когато се шегувате за нещо, техният глас почва леко да се повишава. Тоналността, в смисъл, става по-писклив. И това може би доказва, че на нея е забавно и е хубаво да бъде около теб. Това може би е знак, който малко хора се замислят. Нали? Обикновено гледат body language, в смисъл. Гледат дали тя, когато говори с тебе, така те пипа по рамото или нещо те удря, или те шляпа, или такива неща. Има ги такива случаи. Значи или много се разлигавила, или наистина те харесва. То си личи. Нали? Да. Друго нещо. Тоналността. Казах, че всъщност за един мъж е хубаво той да има дебел глас и спокоен глас. Да е изправен с... Нали, това е пак body language. Показва самочувствие, спокойствие, контрол. При жената по-пискливия глас
това вече е за жените, може да накара мъжа да... Просто това е инстинктивно в неговия мозък. Да я харесва повече, защото когато тя има по-тъничък глас, това я прави по-невинна и някак си уязвима и той иска да я защити по този начин. И заради това е инстинктивно още от примитивните части на мозъка, които са лимбичната система и така нататък. Те отговарят на тези, как да го кажа, на точно този тип отговор, нали, от система. В нашата лимбична система се заражда този тип неврален отговор и съответно ни казва, това момиче е по-така vulnerable, по-уязвимо. Уязвимо. Това е думата на български, да. И аз трябва да го защитавам. И това на мъжете им харесва, както знаете. В смисъл, харесва им да защитават нещо, харесва им да навигират нещо. И обикновено, когато една жена се прави на глупава, неориентирана и с писливо гласче, да, доста често има мъже, които се заговарят с нея, ако се забелязат. Всъщност, body language е съществен, тоналността, много съществена, както казах, като цяло този дълбок глас, за който говоря, е много важен, за да покажете, че има... То не е, то е на базисно ниво също, в смисъл, но показвате самочувствие, показвате контрол. За някои хора може да е стряскащо, но в бизнес среда също, ако трябва да сме честни, когато продавате нещо, когато говорите на някого, дълбокия глас не винаги ще изиграе хубава роля, но обикновено, понеже ми хрумна и се сетих сега, примерно има хора, които много бързат и са забързани. Когато вие сте забързан и забързано говорите, се губи този дебел глас. Okay? Виждате, че аз трябва да съм по-бавен, за да мога да говоря по-дебел. Нали? Ето така, например. Да. Когато говориш спокойно и с такава тоналност, обикновено аз, понеже се притеснявам все още от хората, не мога да говоря спокойно с такава тоналност пред тях. И е обикновено малко ето така по този начин, виждате ли как е малко по-нагоре и когато забързано говоря, се получава друг глас. Но да, съответно, трябва да говорите по-спокойно. И с такава тоналност, която да има леки завишавания и после пак падате надолу. Защото в изречението обикновено нямаме една тоналност е така равна. Това съм казал и в друго видео, затова няма да споменавам напълно всичко. Но главното, което исках да кажа е поддържайте такава тоналност. Като за мъжете е хубаво да е по-дебел гласа и отново да се връща надолу. И да говорим по този начин и после пак пада надолу. А пък относно женическия трик, нарочно да се държи така малко по-наглупава и на така неориентирана, за да може да ви привлече вниманието към нещо. Обикновено тези, които продават някакъв продукт, го правят доста често. Обикновено, ако сте виждали, когато ви раздават някакви флаери също, доста често, тези, които са добре обучените, знаят как да накарат един мъж да дойде да им вземе флаера. И не е само защото са хубави. В смисъл, и не е само защото се усмихват и са отворени по-така, ами защото просто начина и тоналността на гласа също са много важни, когато се хилят леко, така по-лекичко. Това също отключва този инстинкт в мъжа и той просто отива да го вземе, разбирате ли? В смисъл, защото усеща, това е инстинкт, трябва да защитавам. Че е много важно, както преди малко ви казах, диафрагмата. С нея контролирате дишането, защото с нея се успокоява повече. В смисъл, доказано е, че стреса се намалява, когато използвате диафрагмата, дишайки от диафрагмата, а не дишайки от белия дроб, т.е. диафрагма. И с нея, нали, следно плавно дишваме, издишваме и говорим нормално. Okay, нали? Това е. Тоест, спокойно, контролирано. Това е начинът. Така. Относно, затова и исках да кажа, че трябва широки дрехи, защото ако е много стеснено всичко по вас или пък особено панталоните, знам, че в момента за панталоните такава е модата, че трябва да са по-стеснени, но обикновено, знаете ли защо примерно в йога и такива гурута носят широки дрехи? Според тях те вярват, че понеже корема е центъра
на нашата аура или на там на духовната енергия. Не, че вярвам толкова много в тези неща, но до някъде се прави за едно нещо. Когато дишаш от диафрагмата, трябва да е свободно тук. И съответно, наистина ти се намалява малко или много дебита на въздух, когато тук е супер стегнат. Нали? Затова, наистина гледайте, когато се опитвате, дори в бизнес среда, вече в повечето компании няма специален дрес-код. Освен в банките и в тези, където продават финансови продукти, там има, но във всички останали няма специален дрес-код. Тъй, че може да ходите с малко по-широко облекло или ризи, които се найде малко или regular fit дори да са. И малко по-отпуснато да е тук, защото това помага да говорите по-отпуснато и по-леко. Ако пък някой работодател ви се направи за това, съжалявам. Но просто, действително, там отпуснете тогава малко повече колана и говорете. В смисъл, говорете и дишайте от диафрагмата. Това е много важно нещо. Нещо, което също ми беше споменал един мой колега, нещо като ментор, той беше менеджер в една от компаниите, за които работех като селс, беше когато говориш по телефон също. Това може би трябва да направим отделно видео. Вдишваш и с диафрагмата отново. И когато почнеш да говориш, вече издишваш тогава. През това време, докато говориш, ти всъщност издишваш и така си много по-спокоен. Няма нужда да правиш големи паузи или да се чува едно вдишане в телефона. И пак отново леко вдишваш и през това време почваш, докато говориш, да издишваш с диафрагмата. Това е. Така. За дишането може да говоря много, но това е отделна тема. Надявам се това да ви е харесало. Това са 4 най-базисни неща при първа среща или при говорене запознаване за първи път с човек тет-а-тет. Нещо, което е много важно, да ги изслушвате, да използвате очния контакт, да обобщим само очния контакт, също body language, т.е. езика на тялото и тонalността ви. И може би бих дал additional, допълнително, задавайте въпроси в случая, когато не сте чули нещо или когато не сте разбрали нещо, или искате да научите нещо допълнително за този човек и отново слушайте. Но внимавайте, понякога може да влезете в такава спирала, където ще свършат въпросите или ще говорите за някакви теми, които накрая стават супер безинтересни и накрая се въртите около един и същ клуб. За да се случи това нещо, трябва да сте в някаква среда, където да може да въздействате помежду си по този начин, че да не може да има разнообразие в нещата, които правите и говорите. Това е, което ще ви кажа. Относно тоналност може да се направи отделно видео. Тъй, че кажете за какво точно искате все още да направя видеа. И това е. Надявам се на вашия фидбек и се надявам видеото да ви е харесало. And that's it, guys. Bye.